Пътя на здравето, заедно с доктор Георги Гайдурков. Добър ден! Добре дошли, доктор Гайдурков, в нашето студио. Радвам се да ви видя. За много години, отдавна не сте идвали. Живи и здрави! За първи път се срещаме през новата 2015 година. Все пак изпращаме една година, но ние изпратихме по-скоро с доста натоварване на нашия организъм. Вие сте един от големите привърженици на природосъобразния начин на живот. Какво трябва да правим точно в този преходен период? Да, късната есен, ранната пролет, но и зимния период е сезон, в който нашия организъм е в трансформации. Тоест, нека не забравяме късната есен. По традиция българина се е подготвил за зимния сезон с пости. Да. Тоест, и не само в източната традиция, и навсякъде по света и във всяка религия имаме периоди, в които знаем, че трябва организма да се подготви, като прочиства себе си, за да не бъде нападнат от различни микроорганизми. Включително защото общ екологичен закон е, че там, където има отпадъци, ще виреят и микроби. Да, това е доста интересно. Затова се опитвам винаги и на моите пациенти да кажа, че базата на здравето всъщност е на основата на много прости природни закони. Тоест и когато ние знаем тази база и я съхраняваме, здравето е нещо, което е спонтанно, естествено. Вие трябва да ни ги казвате тези закони, защото сте минали през тях. Да. Още древните са казали primum non nocere, т.е. първо да не пречим, т.е. да не вредим, да не пречим на организма. И всъщност задачата ние като че ли правим непрекъснато това? Да, много пъти в старанието си, в престараването си като лекари понякога нарушаваме природата в това старание. А здравето не изисква нищо друго, освен да не пречим, защото тялото има генетични програми, които всъщност се реализират фенотипно. Тоест, ние можем да бъдем здрави, нека да го кажа простичко, автоматично. Т.е. здравето е естествено състояние на организма, ако ние не пречим. Разбира се, храната е този фактор, който от нещо друго става нещо, което сме ние самите. Да кажем, едно растение става част от човек, когато ние го консумираме. И понеже това е основното ядро на енергия и материя, което постъпва в нас, логично е, че това е основният фактор на нашето здраве. Ако ние коригираме храненето, коригираме функцията на цялото тяло неизбежно. Да, това е хубаво, което казвате, обаче ние трябва да имаме волята да го направим и желанието най-вече. И волята, да. Желанието е и малко познание, разбира се. И оттам нататък, пак ще кажа, здравето не е толкова трудно нещо, защото нашето тяло го прави, имайки тези генетични програми. Аз искам да започнем така от началото на деня. Вие имате много интересна теория за закуската, защото са ни казвали, че закуската трябва да си я изядем сам. Други път казват, че не трябва да закусваме за обяда, за вечерята и така нататък. Вие имате доста интересно схващане по този въпрос. И все пак аз винаги казвам, че всеки казва част от истината. Въпрос на гледна точка е. При всеки случай, ставайки рано сутрин, естественото състояние на организма, на здравия организъм е да няма апетит. Да. Защото обмяната е така конструирана, че от предния ден се образуват отпадни вещества в обмяната. Те са най-различни. Урея, креатинин. С енергия явно от предния ден. Абсолютно да. Тя се колектира в така наречените макроергични връзки, в аденозин трифосфат и така нататък. Да не влизам в подробности, но сутрин, така да се каже простичко, нашето тяло, нашите клетки плуват в повишено количество от отпадни кисели вещества и затова естествената реакция на здравия организъм е да се раздвижи, да спортува и да няма работи, желание да приеме храна. И да няма желание да приема храна. Аз мисля, че и малките деца сутрин, Точно това исках да кажа, че всъщност този инстинкт природен го наблюдаваме най-вече при здравите малки деца. Те никога не искат да се хранят току-що станали от сън, а и всеки здрав човек знае, че няма апетит тогава. Апетита се появява малко по-късно. Т.е. когато раздвижим, когато тези отпадни вещества започват да напускат нашето тяло, тогава организма е готов да постъпва, да приема нова храна. Казано простичко, първо трябва да се измиеме чинийката преди да сипеме новия черпак храна. Да. Не може върху неизмитите съдове да сложиме нови. Това всяка домакин го знае. Това е много интересно. Момент. Добър ден. Добър ден. Слушаме ви.
Аз бих искала да попитам доктор Гайдурков, тъй като когато става дума за отслабване, за хора, за това как трябва да се храним, винаги се има предвид здравите хора. Аз имам колит, имам гастрит, имам хашимото, имам адисон и хиляди други болести, които не искам да изброявам. От тях напълнявам. Какво бих могла да направя? Или би трябвало да се свържа лично с доктор Гайдурков, за да ми направи някаква програма, по която трябва да се храня. Но като имате предвид, че аз гледам колкото е възможно да живея здравословно. Какво бих могла да направя? Благодаря ви. Зеленчуци не бива да ям, плодове не бива да ям. Единственото нещо, което си позволявам да ям от плодовете, това са печени ябълки. Да. Благодаря ви, госпожо. След предаването можете да получите телефона на доктор Гайдурков, за да се свържете евентуално за съвети, но все пак и явно като нея има много други зрители. Нека да чуят вашия съвет. Да, това не е изолиран случай, по-скоро е правило болният човек да идва при лекар с, така да се каже, букет заболявания. Има много, тя избори много заболявания. Да, мен това не ме очуда. По-скоро би било странно, ако боледува тежко само един орган, т.е. да има само локална патология. Обикновено боледува цялото тяло и лекарите, които практикуваме натурална хигиена, природна медицина, да кажем простичко, знаеме, че боледува винаги цялото тяло, макар че има някой таргетен орган, т.е. опира, пешкира някоя част от тялото. Да кажем, едно замърсено море може да изхвърля петрола предилекционно, преимуществено на един плаж, но замърсен е целия регион. Тоест не може да боледува парче от тялото, така че не ни очудва, че това е така. Те са взаимосвързани заболявания в дълбочината си. Те имат абсолютно един общ корен. Да. За съжаление, много пъти съветите са разнородни. Ето, примерно, когато имаме гастрит, колит, обикновено старите съвети, бих казал, са тези никакви сурови неща, защото целулозата дразни и така нататък. Да. Аз бих казал, че точно в тези случаи организма има нужда от много сурова храна, която ще има най-малкото ензимните системи, които ще помагат на храносмилането. Само ябълки, печени. При това печени, да, които вече нямат тези живи ензими. Тоест ябълката не е жива. Значи така, трябва да една голяма част сурови, но тук е умението на лекаря, който ще консултира, да подбере суровите плодове и зеленчуци, така че тази раздразнена, възпалена лигавица на стомашно-черевния тракт да не реагира бурно. И все пак с един преходен период този човек да може да прояде, така да се каже, един широк спектър сурови плодове и зеленчуци. Това е възможно ли? Абсолютно категорично. Даже в този случай, ето, примерно, веднага бих дал и някакви идеи. Примерно, от суровите плодове, разбира се, най-недразнещ, това е пъпеша, не е сезонен, но от сезонните, от това, което има в момента по плод, зеленчука, да, това е райската ябълка. Ето, примерно, тя не би дразнела. От зеленчуците това е моркова. Разбира се, въпросът е в какъв контекст ние ползваме тези плодове и зеленчуци. И как са отглеждани? Как са отглеждани също, но мисля, че основното е съчетанието, кулинарната обработка и в случая това, което би вредяло най-много е термично обработената мазнина. Добре, тя дразни най-много. Трябва да не ги обработваме термично с мазнина. Една голяма част нека да ги имаме в суровия вид. Да кажем, примерно райската ябълка, примерно банана от части също се приема. Даже и морковите настъргани. Морковите настъргани с червено цвекло, копър, джоджен, мента, босилек. Ето това няма да дразни, а е естествен пребиотик, т.е. тези подправки създават условия за растеж на пробиотични микроорганизми в стомашно-черевния тракт. Какво мислите вие за пробиотиците, които напоследък много? Но все пак да завърша, че за да има резултат, разбира се, аз подхвърлям отделни идеи и примери, но би трябвало човек наистина да направи една конкретна консултация, за да се Зрителката ще ви се обади, за да я направите индивидуална програма. Понеже не очаква зрител, какво мислите за пробиотиците? Напоследък много говорихме за тях, българските пробиотици. Бих казал, част от голямата вълна и мода на добавките няма лошо, но не бих казал, че есенцията е там, защото ако ние съчетаваме добре храните и подбираме въобще качеството на нашата храна, разбира се, да, и обратно, ако ние ги поселим в най-добрия случай, защото има и много спорни моменти, смята се, че голяма част от тези добри бактерии те се унищожават от стомашния сок, така че не е ясно колко те постъпват и действат, но в най-добрия случай те ще поселят за известно време нашия стомашно-черевен тракт и
Ако след това ние продължаваме по същия начин, те отново ще се получи старото състояние с старата флора. Така че имат мястото си, бих казал, за известен период, но дългосрочната кауза е да сменим стила на хранене, да отглеждаме добрите микроби по естествен път. Добър ден! Добър ден! Слушаме ви, откъде се обаждате? Обаждам се от Благоевград, казвам се Петър Петров. Да. Моят син е уникален случай. Той е вече на 27 години. Здрав е, като го видите, вид на тежкоатлет има, но до сега не е ял нито един зеленчук. Ябълка, слива, грозди, това са му чужди. Какво да направим? Ама той не е ял... Чакайте да ви попитаме, не е ял изобщо зеленчуци? Изобщо, да. А плодове? Плодове, картофи, друго нищо. Моля? Само картофи е ял. Нищо друго. Да. Какво трябва да направим с... Благодаря ви. Много интересен случай от Благоевград. Много добър въпрос, защото не е изолиран случай. Може би на пръв поглед е странно, но не масово е, бих казал. Значи съвременните младежи не са възпитани да консумират сурови плодове и зеленчуци. Масовото е, че се ядат junk foods, както ги наричаме. Да. Много е говорено, много е написано. Ето, напоследък един прекрасен американски филм гледах на тая тема. Няма да казвам кой, за да не е реклама, но това е масово нещо. Значи, постоянно в кабинета, но и водят деца, които не ядат никакви плодове и зеленчуци. Разбира се, той е част и от възпитанието в ранното детство, защото тези млади хора... те не са му показвали, че трябва да яде, да. Той е част от възпитанието, каквото ядат родителите. Но това докъде може да доведе тази... Младия организъм, да, както казва този господин, здрав младеж, видимо, но младият човек, младията система компенсира, но това е до известно време. И в един момент ставаме нещо като колос на глинени крака, т.е. видимо с мускули и така, ако има и спорт, но отвътре започват заболявания, защото природата ни дава модела на живата храна. И в един модел започват да липсват есенциални вещества за организма. Начинът е постепенно да се въведат, разбира се, не с забрани. Най-малкото младият човек такова нещо би практикувал. Значи този младеж ще има проблеми след известно време? Със сигурност, но нека да кажем, че винаги има алтернатива. Тоест, можем да предлагаме и сурови неща, каквито той би харесал, като може да почнем с неща, които да са отчасти преработени, например, защото съвременният човек е свикнал да ползва преработени продукти. Ами ето, примерно, една идея за нещо, което да е сурово, много яко, както ще кажем за момчето. Примерно, моите любими домашни бомбони, да кажа една рецепта. Да. Смиламе ядки, каквито решим сурови. Бадем, кашу, орех и други. С шамфаста, те са обикновено от най-вкусните. Намачкани сурови меки форми, сурово какао, има го по диетичните магазини, или брашно от Рошков, канела, ванилия, канела, но истинска, ако има време ще кажем, защото масово се продава друго растение. И получаваме един суров шоколад. Аз смятам, че този младеж ще му хареса този домашен шоколад. А това е сурова храна. Пробвайте банан и авокадо пасирано и шегувам се, вече сме във виенска сладкарница и ядеме един нещо като крем брюле. Тоест може да почнем от преработени сурови неща. Да кажем на нашия зрител в Благоевград, значи да смалени ядки, каквито има в къщи, форми, сурово, получаваме шоколад. Да. Може да направим мляко от ядки. Смляни на финна паста, разредени с малко вода и подправки, получаваме пресно мляко. Дори има рецепти на млечно-кисела ферментация, т.е. може да получим кисело мляко от ядки. Малко хора знаят, че ядките търпят млечно-кисела ферментация и може да получим кисело мляко от кашу, например, което е много така че нашите зрители от Благоевград получиха един много приятен, безплатен съвет, за което ви благодаря. Сега ще излъчим рекламата, след което продължаваме. Продължаваме с доктор Георги Гайдурков. Говорим за диетите, за здравословния начин на живот, точно в един период, в който организма е доста изтощен и доста незадоволен от към страна на така свежи витамини, плодове, зеленчуци, за които говорихме, за разлика от нашия зрител от Благоевград, който пък изобщо не яде плодове и зеленчуци, само картофи. Какво трябва да правим сега наистина в този момент? Защото говорихме за неща, които докарват доста дефицит в организма. Кои са основните дефицити пред днешния човек? Парадоксът е, че ето ние сме след празници и би трябвало да сме добре нахранени, а
Парадоксът е, че всъщност най-пълните хора се оказват с най-много дефицити. Тоест, те са недохранени хора и гладуват парадоксално. Тоест, имат количество, да кажем, повишен процент масна тъкан, но липсват витамини, ензими, минерали, т.е. липсват финните тухлички на тялото, които ги няма в хот-дога, в пицата и така нататък. Затова много пъти се налага да си почиваме от почивката, както се шегуваме. Отиваме уморени след почивните дни. И в този случай най-добрият вариант е да дадем шанс организма малко да отбремени от тези празнични храни. Защото празниците са част от живота, никой не е против тях. Българина традиционно е имал празници, ял и прасе и така нататък. Но това са дадени периоди, след които следват разтоварителни дни. Знаем, че сега и преди Иванов, Йорданов ден, дори и църквата традиционно, там има малко постни дни. Така че традицията е от живота взела това и е наложила, че нашето тяло има нужда от интервали, в които да може да отбремени. Сега да чуем един ваш колега, доктор Топалов. Добър ден! Добър ден! Доктор Везурков, айде, моля ви се, разгледайте твърдението на Енгелс. Некъде в неговите произведения бех чел, че канибализмът е играл решителна роля в развитието на човечеството. Защо? Защото родителният човек вижда, че пред него върват 80 кг месо, което можеше го набави с един удар на буздогана. Независимо от сколько... Много е лоша връзката. Говорете малко по-тихо или по-далече от телефонната слушалка. Нещо премодулира звука. Тезата на Енгелс е, че канибализмът е изиграл решителна роля в развитието на човечеството. Разбрахме го, да. Да. Благодаря. Да, дори има и такава теория, разбира се, че всъщност месоядството е интродуцирано в човешкия бит чрез канибализма. Т.е. първо, логично е човек да хване ближния и да го изяде, например. Така на шега казано е по-лесно, отколкото да хванеш диво животно. Животинската храна присъства в човешкия бит, но присъства винаги в някаква доза и всяка култура носи този архетип, тази информация, че... Животинската храна идва още от сътворяването на човека, едва ли не. Вероятно. Никой не може да каже, макар че Библията ни дава една такава информация, че храната на човека, казано съвременен език, са плодове, зеленчуци, семена в най-общ план. Това, което учените знаят днес, всъщност, че човечеството винаги е ползвало животинска храна. Може би много странно ще прозвучи за зрителите, но това е един факт, който е известен в науката. Животинската храна е присъствала винаги под формата на консумация на насекоми. Малко хора знаят, че ние в момента консумираме една голяма част насекоми чрез плодове и зеленчуци, въпреки да ги измиваме, че ги измиваме добре. Това са микроорганизми, които се числят към клас инсекта насекоми, които ние приемаме. Даже хигиенните органи имат съответно число, допустимо, американците примерно хигиенно число, до което може да достигне процента на инсекти в храната. Т.е. те присъстват. И ако нямаше толкова занижена норма, тогава нямаше да се ползват толкова пестициди, т.е. производителите нямаше да са принудени да ползват толкова химикали, за да удовлетворят това ниско число на насекоми. Тоест искам да кажа, че животинските храни присъстват в човешкия бит от много време, но дозата прави отровата. Тук е, може би, тайната в това, че казваме, животинската храна дава много отпадни метаболити. Да, но ние не спазваме и големите традиции. Явно в тях има и много умисъл, когато са залагани. Абсолютно. 200 дни в годината или толкова ли бяха, не мога да се спомня. Пост, въздържаме се от животински, яйца, кашкавал, мляко, сирене и така нататък. Но ние не го правим това нещо. Абсолютно. Антрополозите и така нататък отдавна знаят, че всъщност, когато има някакъв архетип, който се преповтаря универсално, той има някакво много жизнено важно значение за оцеляването на популациите. Тоест, всяка култура е знаела, че трябва да има някакви пости, някакви очистващи дни. Примерно Херодот, Лидия Ковачева едно време цитираше, бащата на историята, казва, че най-здравия народ, египтяните, по негово време, разбира се,
правили всеки месец 3-дневен пост. Пост се е разбирало без нищо. Тоест, всяка култура е знаела, че трябва да почистиш машинката. Дори и в днешно време да имаш кола, трябва да отиде на профилактика. Така че всяка система изисква това. Но апропо въпросът беше за животинските продукти. Моето лично мнение е, че организма, нашия човешки организъм като система, защото приема на животински продукти е различен като потребност за различните биологични видове. Но човека вероятно се нуждае от един малък процент, може би 5-6% животинска храна. Да. Добър ден. Добър ден, господин Колев. Здравейте. Здравейте. Само мога да ви благодаря за това, че сте поканили доктор Гайдурков. Доктор Гайдурков, с две думи, значи ние не живеем, за да се храним. Така, ние не живеем, за да се храним, нали? Трябва да сме информирани. Ама има и нещо друго, че ние... Интелигентни, трябва да знаем много неща. Ама, госпожо, има нещо друго, че ние пък не се храним, направо и ядем. Господин Колев, да ви отговоря пък, ние направо се тъпчем като гъски, поглъщаме храната. И знаете ли, че ми се е случвало да изям някъде, в смисъл, след някакво да не мога да си спомня какво съм яла на обяд. Това вече е върха на безумието. Нали? Да, не е ли така? Да, имате ли конкретен въпрос? Честно, и смятам, че всеки ще си го признае. Доктор Гайдурков, знаете ли, пак казвам, не може в един разговор от 30 минути да се казват всички тези неща, но вие сте човек, който носите много мъдрост, много познания. Човек трябва да има познания, да знае как да ги прилага и искам само да ви благодаря за това, че ви има и само да ви попитам, само с още едно изречение, какво прави вашата прекрасна градина в Синеморец и всичко там наред ли е и не знам, наистина се радвам, че имат, Боже, дано повече хора да ви чуят. Наистина не знам за толкова не мога да задам смислен въпрос. Благодаря ви много. Аз също благодаря за хубавите думи и все пак да отговоря. Градинката е добре в зимния си вариант, но и сега е зелена, защото е подбрана от подходящи субтропични растения. Разбира се, ние не живеем за да ядем. Да. Както и латинската поговорка казва. Non vivimus ut edamus. Казва тая поговорка, т.е. не живеем за да ядем, но без да структурираме нашия хранителен рацион правилно, ние не можем да се изкачим и на по-висшите етажи на човешките потребности. И Ейбрахам Маслоу, един от много известните американски психолози, всички го знаят, вероятно, има тази пирамида на човешките потребности. И той казва, че първо трябва да удовлетвори човек тези биологични потребности. Т.е. първо трябва да ни има, да сме що-годе здрави, за да можем да пишеме стихове. Но защо ние не сме наясно с нещо основно, с храненето? Там е парадокса, да. Човек мисли за много висши неща, а всъщност това е най-важното. Липсва урок от първи клас и постоянно живота ни връща в този първи клас, защото може да имаш и кариера, и богатство, и да напишеш някакви хубави стихове, но ако ти се разболееш тежко, всичко това приключва понякога много трагично в това страдание. И фатално даже. И фатално, да. Така че храната и здравето, свързано с храната, е кондицио sine qua non, т.е. условие, без което не може. То не е всичко, разбира се. Ние не живеем за да ядем. Ядем за да живеем, разбира се, но без този етаж ние не можем да се изкачим нагоре. Без първи клас не може да отидем в 10-ти. Аз искам да, понеже се върнахме към миналото, към така от началото на съществуването на света, но аз си спомням, че едни от най-здравите хора в България са били онези, които зимно време са спяли с животните по планините, където са зимували и са се хранили. И те са употребявали животинска храна, но доживяват до дълги години. Защо става така?
пак да кажа, първо е с някаква доза. Българина дори да е произвеждал периодите, в които селото е било богато, защото има и теория, че пък постите са заради бедност. Не мисля, че това е така. Не. Българското село е имало периоди, в които е било доста богато и въпреки това, да кажем, в този период млякото се е правило на сирене и така нататък. Спазвани са. Може би е любопитно да кажа, когато връщаме нещата в такива архаични периоди, разкриха ДНК-то на шимпанзето преди известни години, да кажа. Да. И се оказва, че всъщност това са най-близките родственици, живи примати до човека. Тяхното ДНК е над 99% човешко. Тоест те в 99% поне имат нашата физиология и същата биохимия. Предимно с плодове. Да, и логично е, че ако те в 99% биологично са човек, те имат същите кръвни изследвания, абсолютно същата биохимия, цикъл на Кребс, пентозофосфатен път, гликолитична верига и какво и не. Но с какво се хранят? Да, логично е, че ако тяхното ДНК е в 99% човек, логично е, че тяхното естествено меню би трябвало поне в 99% да ни подсеща за еталона на нашето човешко меню. Около половината това са сурови плодове. Разбира се, че сурови. Никой не им готви храната. Останалата част, една голяма част зеленолистни. Нещо, което сме забравили. Нещо, което дори и хората, да кажем, които предпочитат веганство в днешно време, забравят много пъти, че една голяма част ние се нуждаем от зеленолистни зеленчуци. Те постоянно ядат листа, тези животинчета. Разбира се, ние все пак не сме маймуни да се катерим по дървета. Добре, понеже споменахте веганство, какво ще кажете за тези новини, които се появиха напоследък за така наречените слънцеяди? Да, честно казвам, мисля, че е екстремност. Да. На шега бих казал, който го може, няма лошо, но мисля, че докато сме тук и сега в този контекст, би трябвало да сме адекватни на този контекст. Тоест, ако живеем природосъобразно, Тоест, трябва да сме адекватни към нашата природа. Щом имаме уста, значи тя има някакъв смисъл. Щом имаме храносмилателни ензими, те би трябвало да се ползват. Ние имаме и възможност да говорим, но не винаги думите имат смисъл, които се изричаме. Така че... Сега навлизаме в така един сезон много опасен. Според специалистите може всеки момент да се появи грипна вълна. Вие все пак сте човек, който е преживял такива неща и какви ще бъдат вашите съвети към зрителите от ваша гледна точка? Да. Силно ще е странно и винаги може би звучи странно, но от гледаща на живота е простичко и всеки мисля, че ще го разбере. Колкото и да е странно, микробите, ако използвам генеричното понятие, не са страшивище. Тоест, всъщност бактериите са едни от най-старите древни същества на нашата планета, ако не и съвсем най-древните. Тоест, ние не можем да елиминираме тях от екосредата. Дори и тези, които ние условно наричаме патогенни. Това е едно много условно микробиологично понятие, кои са сапрофитни, кои са патогенни. Няма рязка граница. Зависи от условията. Един бактерий, който е, да кажем, сапрофитен, част от нормалната флора, може да бъде условно патогенен. И обратно, сега във въздуха има туберкулозни бактерии, но ние не заболяваме от туберкулоза. Той зависи от контекста. Тя се позавърна малко напоследък. Да, има и ренесанс, но зависи именно от контекста. Не всеки го хваща, така да се каже. Ще кажа по-простичко. Ако имаме в къщата буклуци, разхвърляме хляб, отпадъци от храната, в един момент ще се появят хлебарки, мишки, плъхове. Може да пръскаме против хлебарки, т.е. да използваме. Те ще изчезнат за кратко време и отново пак са там, ако има буклуци. Това е пример, че в макросредата е същото, както и на микрониво. На микрониво, ако нашия организъм продуцира много отпадни вещества, той се опитва да ги отделя през съответните лигавици много пъти, през евакуаторните системи, дебело черво, кожа, бъбреци, лигавици. Нека не забравяме, че лигавиците са и отходно място. И когато там има много слуз и детритни, най-различни отпадни материи, те завъждат, казано простичко, микроби. Тоест, това е най-базовият фактор, който довежда до заболявания.
които са много популярни в този есенно-зимен или зимно-пролетен сезон. Дори и вирусите, ще кажете, те са интрацелуларни, те са вътреклетъчни. И все пак, когато клетката е препълна с много отпадни метаболити, тя е склонна да покани, така да се каже, тези същества в себе, защото те консумират отпадни продукти. Когато ние прочистиме нашето тяло, винаги има отпадъци, разбира се, но когато няма високо ниво на тези отпадъци, тогава нас не ни хващат тези микроби, колкото и да е странно. Може да ни кихат, да ни кашат и това е най-добрата защита. Много хора, например, доктор Гайдурков казват, така хора преживяли дълги години, 90-100, те са се пивали ракийка, хапвали са си месо, яли са сирене, яйца, мляко, големи количества. Аз си мисля, че това е било възможно, когато тези продукти са били много чисти. Прасетата ни са били хранени с химия. Ракията е била така не менте, както до сега. Разбираме това и все пак моето лично мнение е, че този фактор е преекспониран. Да. Което пък е една добра новина. Млякото и млечните продукти много за и против имаше. Да. И все пак винаги, ще кажа, винаги е с някаква доза. Никога не е безмерно и никога не е в контекста на една много мащабна, много дълбока хиподинамия. Тоест ние сме безкрайно обездвижени същества. Тези хора, които са ги яли тези продукти, те са се движили много. Всички дълголетници, ще видите, най-базовия фактор е, че те имат много движение, обикновено километри сред природата, а не са на бюрото в големия град. Тъй като до вас стои Боровец, там вие го виждате на екрана. Движението в такава среда, в такъв чист въздух е... Абсолютно. Тогава ние да консумираме малко повече животински, ние ще ги изгориме в обмяната тези продукти. Така че контекстът е коренно различен. И все пак да кажа добрата новина, че въпреки замърсената среда, ако ние включиме малко повече сурови растителни продукти, въпреки това може да бъдем в едно много по-добро клинично здраве. Какво ще кажете за така тиражираните напоследък много статии, научно-популярни четива за лимеца? Да, популярен е, разбира се, всеки е чел сигурно вече, защото рекламите са от всякъде. Тритикум, монококум, това е древен вид жито. Дали го отглеждаме по този начин, както... Да, мисля, че да. Много фирми предлагат. То е див сорт. То големи количества се предлагат вече. Див сорт, което предполага, че той не се обработва с много препарати, тъй като е устойчив. Всеки знае, че който гледа растения, че дивачките са много по-устойчиви на паразити и така нататък. Тоест може да ги гледаме без да ги пръскаме, докато културните сортове са лабилни и трябва много химическа грижа, за да ги докараме до зрялост и до продукция. Така че лимецът, мисля, че е един добър вариант. И пак ще кажа, зависи в контекста, в който го ползваме. Ако ние го направим на един хляб, където може да сложим много допълнителни неща и много химикали, тогава този хляб, въпреки че от лимец, няма да постигне много здраве в нашето тяло. Да кажем няколко думи за една щадяща здравето ни, не щадящ здравето ни хранителен режим преди тези заболявания. Дано не се появят епидемии тази година, но... Да. Може би това ще кажа странно, ако ни хване в кавички, го казвам това понятие, някой грип, нека да не му се сърдим. За относително здравия човек това не е опасност. Това е една очистваща процедура. Вирусът е нещо като катализатор, така че нашето тяло да може да изхвърли много отпадък. Както да кажем, бурята в морето прави очевидно замърсяването, когато морето изтласква буклука на брега, но не е виновна бурята за замърсяването, просто прави видно това замърсяване и всъщност прочиства морето. Така че, когато ни хване в кавички вирус, много е хубаво, бих казал, колкото и да е странно, защото това профилактира да нямаме по-тежки заболявания. Най-добрият вариант е обаче да не ни хваща и вируса. Когато сме почистили къщичката, нямаме нужда от такава очистваща процедура. Разбира се, всичко е в конкретен аспект, защото един възрастен човек с редица заболявания в едно такова състояние, то може да бъде критично с вирусна пневмония и така нататък. Затова винаги трябва да се конкретизира и от лекаря да се прецени дали ще се дадат съответните лекарства. Както знаем, антибиотика не действа на вируси, макар че всички колеги изписват антибиотик при вирусни заболявания. Защо го изписват тогава? Изписва се профилактично, така да се каже, т.е. за да се профилактира суперпонирана бактериална инфекция. Това всеки лекар го знае. Да чуем още един въпрос. Добър ден. Добър ден.
Слушаме ви. Аз съм чела на книгата на доктор Гайдурков, там за най-добрите български лечители. Много съм очарована от него. Искам да задам един въпрос, т.е. два въпроса. Колко вода е необходимо да пие човек на денонощие? И още един въпрос. Аз имам проблем в климактериума, започна рязко да ми се качва кръвното. Някакъв съвет да ми даде. Благодаря ви, госпожо. Да, Колко вода, доктор? Директно на въпроса, да не се отклонявам. Бих казал пак нещо странно, обратно на това, което е най-популярно. Колкото иска организма. Организма е най-точният детектор за количеството. Аз не споделям това, че когато вече той подаде сигнал, вече отдавна сме дехидратирани. Много пъти всъщност нашия организъм е хиперхидратиран, което е защитна реакция спрямо токсичната храна и спрямо многото готварска сол, която се слага от производителите. Тогава, за да не изгори тялото в тази концентрация, тялото я разрежа. Всъщност, ние живеем с хронични отоци, особено пълните хора. Всъщност, основният проблем е задръжката на вода там от солта и от другата концентрирана храна. Така че вода колкото искаме, но бих казал предимно нека да е жива вода. Коя е тази жива вода? Това са плодовете, зеленчуците и пресно изцедените сокове, особено зеленчуковите сокове и така модерното вече смути. Тоест може да направим зелени неща. Така че вода... Проблемите на госпожата, защото и времето ни изтича, и вие сте заед. Нещо популярно, но хипертенсията, може би есенциалната хипертония, вече в конкретика това ще се прецени, се лекува изключително лесно. Макар че за медицината есенциалната хипертония не се лекува, а се лекува с хапчета до края на живота. Това е много лесно, защото е просто едно повишено налягане с лека корекция на хранителния стил. Това се преодолява. Все пак един конкретен съвет. Опитайте се да изключите готварската сол от вашите храни, като оставите естествените соли в храните, а това са главно в зеленчуците. Повечето зеленчуци имат и натрий, както е целината, селерито, чушката, цвеклото и така нататък, но основната нокса, основният проблем е в солта, която се съдържа в търговските продукти. Ако вие консумирате купен хляб, хипертонията никога няма да си отиде, но ако примерно консумирате варива, където не влагате допълнително сол, тази хипертония се коригира за около 2 седмици и разбира се, след това трябва да се състави един стил, който да е здравословен и в перспектива. Аз ви благодаря за гостуването, доктор Гайдурков. Много неща трябваше да си кажем, но все пак телевизионното време не е толкова много. Но пък ние трябва да пожелаем много здраве на зрителите. Да ви благодаря за гостуването и ще ви каня, защото идва пролет, идват празници отново, Трифон Зарезан и така нататък, и така нататък. Пак ще се понатоварим, но пък да се надяваме, че ще се умеем... Да има полза от нашите срещи. Благодаря ви. И аз благодаря. И след като с доктор Гайдурков говорихме за здравословен начин на живот, хранене през различните сезони,